Здравейте! Вие гледате Открито. Протестите на хората срещу сметките за ток и парно напоследък зачестиха. След скандално високите цифри в пощенските кутии за месец декември, гневът излезе на улицата не само в София, но и в други градове. Корпорации и капитализъм! Стига! Кражби! Стига! В неделя отново видяхме граждански протест срещу монополиста Топлофикация София. Явно това е отговор на отговора на протеста. Защо? Защото след като ни казаха, че Столична община ще направи проверка на космическите декемврийски сметки, най-после излезе докладът на Столична община. Какво прочетохме в доклада на Столична община? Това, че никой не бил виновен и това, че за стотина абонати била станала грешка. А останалите с високите сметки? Те как ще ги платят? И ако не ги платят, ще ги осъдили Топлофикация за 5 минути в съда. В доклада пише и така: гледайте съседите. И това не е внушение, това е твърдение в доклада. Тоест да слухтим кой от съседите ни има радиатори, а е писал, че няма. Кой върти кранчето на Макс и така увеличава цифрите на общия топломер. Това ли е сериозният извод на доклада на Столична община? Да се твърди, че трябва да дебнем съседа и да влошим социалния мир в сградата, в която живеем, да стигнем до разпри и боеве. Това ли означава да направим като взети мерки срещу високите сметки за парното в София? Ние ли трябва да вземем мерки, потребителите, или държавата, която е приела, че всички ще зависим от един монополист на пазара на топлото в София, и то монополист общинска собственост, и че няма да имаме избор, или плащаме това, което кажат, или ще станем осъдени задочно. Вероятно, мнозина вече от вас са сбърчили чело, като виждат зад гърба ми касите от Центъра за обслужване на клиенти в Топлофикация София. Тук при служителките зад стъклото се изливат всякакви лични драми. Клиентите се гневят, клиентите питат защо толкова пари и търсят отговор на 100 въпроса, без да знаят, че от жените зад гишето всъщност не зависи нищо. Те нямат вина. Но те прилагат един закон, една методика и една порочна система, при която никога няма виновни. Как да е топло през зимата и да има топла вода през лятото на 14 000 етажни собствености в София? Ето, това е държавна политика. Държавата решава дали ще има пакет закони срещу монополите в България, дали в София Топлофикация ще бъде собственост на държавата или на общината, или ще бъде приватизирана от някое търговско дружество. Дали да се зачеркне с пръст порочната методика, при която от сутрин до вечер словоохотливо ни обясняват, че прогнозните дялове са нещо много справедливо и нещо много хубаво. И че
колкото повече хора от входа се откажат от парно, толкова по-високи сметки ще плащаме. И че за това трябва да плащаме напред за нещо, което вероятно ще потребим в бъдеще време, но не е ясно точно колко ще потребим. Затова трябва да си дадем парите на едно търговско дружество за 1 година напред, а на лято ще видим дали някой ще доплати или друг ще си върне пари от това прогнозно плащане. Това е проблем за лятото. Сега е важно да дадем парите си 100% авансово на едно търговско дружество, което е собственост на Столична община, а за другото винаги ще се намерят обяснения. Как тогава при тази логика да няма протести? Как вече е изчерпано доверието към цифрите в сметките на Топлофикация София и гледаме фактурите с недоверие винаги? Питам се, защо никой не направи това, което е най-логично. В условията на конкуренция да има един търговец, който да продава топло на хората и всеки да плаща реално това, което е потребил. Да платиш толкова, колкото реално си потребил. И да има такава система за контрол, която да прихваща недобросъвестните. Защото няма какво да се лъжем. Има и такива, които искат да потребяват без да плащат. Това, което ще докажем днес, не касае един или друг потребител. Всички потребители на Топлофикация София са засегнати от въпроса, който ще поставим на вниманието на компетентните органи. Какво всъщност представляват фактурите, които получаваме? Как са спазени 2 закона? Този за счетоводството и закона за ДДС. Документ с невярно съдържание ли са фактурите, които получаваме за плащане? Верни ли са цифрите, които са записани във фактурите, получени на наше име и които трябва да платим, ако не искаме да ни осъдят за неплатени сметки задочно? Всяка една фактура, на който и да е софиянец, може да бъде приведена като доказателство. Затова аз взех моята декемврийска фактура. Правя едно уточнение, че аз не съм от засегнатите с високите декемврийски сметки. И въпросът, който поставяме днес, е принципен и засяга всички. Всички, които са получили сметки за 30 или за 1000 лева, например. Най-напред отидохме при фирмата за дялово разпределение, която обслужва въпросния район. Истината е, че фактурата се изготвя, отпечатва и предоставя на абонатите от Топлофикация. Те са и хората, които са производител, доставчик на топлината и те издават и фактурите и събират парите съответно. А цифрите? Но в тая фактура има информация, която се подава от фирмите за дялово разпределение. Подчертавам, фирмите за дялово разпределение, въпреки добилото гражданственост, фирми за топлинно-счетоводство. Цените се промениха от 1 януари, нали? Така е, да. Кой засече на всеки един потребител какво показват цифрите на топломера, за да знае всеки един потребител до кога плаща скъпа цена и до кога плаща ефтина цена? Да. Значи в сгради, в които има вече монтирани прибори за дистанционно отчитане на показанията, те са направени към 31 декември, т.е. до този момент се плаща по едната цена, от 1 януари по другата. Подчертавам сгради, където има възможност за дистанционно отчитане на показанията. А другите хора? Където няма, съществуват 2 възможности. Едната е, всъщност 3 се получават. Едната е това, което масово се прилага с годишно изравняване, като тая топлина за този период се смята по интерполация пропорционално на дните, на срока, в който е ползвано, и не твърдя, че съвсем точно ще заплатите по съответната цена. Ами да, значи е несправедливо, значи е порочно и значи не е реална сделка. Аз не знам дали всичко справедливо е включено в закона. Справедливост е морален термин. Не, направо не е справедливо. Тук става дума за пари. Когато става дума за пари, трябва всичко да е ясно. Колко си потребил топлинна енергия. Съгласен съм. Нека да говорим за нормативни изисквания и дали те се спазват. Да, и в случай ние установяваме, че не се спазват.
от страна на фирмите за дялово разпределение се спазва, защото така е заложено и такива са изискванията. А принципно за всички? Защо е така? Значи има законодател, тия, които са определили точно такава да бъде наредба. Ние вече свикнахме да променяме законите, пороците. Кажете ми, кой през лятото дойде за засече, след като цената през последната година 4 пъти промени стойността си? Дойде ли 4 пъти някой да засече, за да знаят хората какво плащат до кога? Или всичко може да се минава ей така на око? Със сигурност не е дошъл никой 4 пъти, нито пък и 2 пъти. Ами ето. Няма такова изискване. 4 пъти е променяна цената на топлинната енергия през периода декември 2011 – януари 2013 година. От цифрите става ясно, че на 31 декември 2012 цената е била с 12% по-висока от предишната нова година. Убеждаваме се и в това, че на 1 януари 2013 цената на топлинната енергия става по-ниска, но всъщност тя е с 4% по-висока от преди една година. Тоест, казват ни, че енергията поевтинява, но тя отново е по-висока в сравнение с миналогодишния януари. Защо в графата на фактурата под реквизит количество е записана цифра от над 2000 кВт-часа потребление, след като никой не може да докаже, че за месец декември е потребено точно толкова количество? Кой и как е решил, че потребителят е потребил 2,18 мегавата, след като в Топлофикация няма доказателство, че през месец декември е потребено такова количество? И е платено, и има начислено ДДС. Дойдохме завчера тук в Топлофикация София за интервю. Инженер Пълнов, каква е тази фактура? Как я наричате вие тази фактура, която всеки софиянец получава? Битовите клиенти получават съобщение към фактура, когато плащат, получават касофискален бон. При поискване могат да получат и данъчна фактура. Всички стопански субекти, които са клиенти на Топлофикация София, получават данъчни фактури. Тоест това е данъчна фактура? Точно така. Не е фактура за авансово плащане? Това е съобщение към фактура за месечни задължения. Но не е авансова фактура? Не е авансова фактура. Добре. Сега да говорим за реквизитите. Знаете, че по закона за счетоводството има задължителни реквизити в една фактура. Първо, трябва да пише количество на потребената енергия, период и единична цена. Аз твърдя, че това са некоректни цифри. Такава топлинна енергия не е потребена за месец декември от потребителя. Аз твърдя, че нашите фактури в тази си част, в която показвате, съдържат задължителните реквизити, наименование на стоката, мярка, количество, единична цена и сума. Не наименование. Количество на потребената услуга. Количество. Значи, третата колонка е количество. Ами аз твърдя, че няма такова потребено количество от 1 до 31 декември. Вие можете ли да докажете, че точно това е потребено? Разбира се. През 2008 година, когато въведахме новия вид фактура на... Не ме връщайте 2008 година, това са толкова вода изтече от тогава. Дайте да се съсредоточим, защото законите се променят със всеки месец. Вече имаме много промени в законите. Кажете ми, вие можете ли да докажете, че този потребител е изразходил 2 мегавата през месец декември? Това пише 2 мегаватт часа първо. Да, 2 мегаватт часа. Да. Второ, това са прогнозни количества начислявани на нашите клиенти. Тоест, вие не може да докажете, че клиентът толкова е потребил. Това са прогнозни количества на начисляване на всеки клиент. След изготвяне на годишната изравнителна сметка, след приключване на отоплителния сезон и отчитане на всички уреди за дялово разпределение, съответната фирма за дялово разпределение изготвя годишните изравнителни сметки. Тоест, вие предполагате, че някъде в пространството нататък тази сума може да бъде изразходена. Това количество може да бъде изразходено. Казах вече, след изготвяне на годишната изравнителна сметка, всеки клиент получава действително... Ние говорим за тази фактура. Тази фактура за месец декември не показва реалната сделка между потребителя и Топлофикация. Тази фактура показва прогнозно количество начислено топлинна енергия съгласно наредба 16-334. Следователно, това не е реалната сделка, защото няма такова потребление. Вие говорите прогнозно, следователно фактурата трябва да бъде авансова. Ако фактурата е авансова, тогава тази колонка трябва да бъде празна и тази колонка да бъде празна. Без единична цена и без количество. Така се правят авансови фактури. А това вие казахте, че не е авансова фактура.
Аз казвам, че това е начислено количество прогнозно на топлинна енергия. Когато се изготвя годишната изравнителна сметка, тя винаги е равна на нула. Тоест, едни клиенти доплащат, в същото време съседите има да получават пари. Твърдя, годишната изравнителна сметка винаги е равна. Вие говорите за сметка, аз говоря за фактура. Държавният бюджет този месец е приел вашето ДДС за тази фактура и тази фактура е с некоректни данни. Ние фактурираме точно измерено количество топлинна енергия. Покажете ми го точно колко този потребител е употребил. Докажете ми, заведете ме някъде. Не ми показвайте общия топломер. Покажете ме, тук се взема от лицето хикс едни пари. Докажете ми, че вземате пари за това количество. Търговския уред, съгласно наредбата и закона, е топломера монтиран в абонатната станция. По него се измерва количество топлинна енергия. Вие искате авансово 100% за една сделка, която всъщност е фиктивна сделка. Защото тук потребителя с вас не е изключил такава сделка на такова количество топлина. Първо, продажбата на топлинна енергия за... Твърдите ли обратното? Продажбата на топлинна енергия на битови потребители в град София се извършва въз основа на общи условия за продажба. Да, так ги знаем. Тази методика знаем. Въпросът е дали тази методика не нарушава други два закона. Закона за счетоводството и закона за ДДС. И както виждате е така. Които са утвърдени от Държавната комисия за енергийно и водно регулиране. И така. Задължителните реквизити на една фактура според закона за счетоводството са количество потребена стока, единична цена и период. Цифрите, които сочат потреблението, всъщност не са верни. Тези, които издават фактурата, не знаят дали толкова сме потребили. Цифрите показват предположение за това, което ние ще потребим в бъдеще време. А в един финансов и счетоводен документ не може и не трябва да се прави предположение. Във фактурите са описани сделки, които никой не може да докаже дали това са истинските им параметри. Некоректни, неверни цифри за месец декември са това. Ако някой иска да прилага спрямо нас, потребителите, авансово плащане, то тогава фактурата трябва да бъде авансова. Но една авансова фактура не изглежда така. В нея не трябва да има реквизити, количество и единична цена. Тоест, искат от нас да плащаме авансово, но не издават авансова фактура. А какво правят? Фактурират услуга, която не е реална. Порочното е, че за месец декември, както и за всички месеци назад, и за миналата и за по-миналата година, ни фактурират количество, което не е реално. Цифрите в тази фактура за месец декември не са верни. И какво излиза? Това документ с невярно съдържание ли е? И никой в момента не може да докаже каква е цифрата. Но парите са взети и ДДС-то е начислено. ДДС при една нереална сделка. Как ви звучи това? И още нещо. Ако ще се спазват законите, те трябва да се спазват от всички. Наскоро правителството промени закона за корпоративното и подоходно облагане. От 1 януари тази промяна вече влезе в сила. Никой няма право да плаща 100% авансово пари напред. А Топлофикация София какво прави? Иска авансово от нас 100% да плащаме нещо, което ще потребим в бъдеще време. Този закон важи ли за Топлофикация София? Или едни ще се съобразяват с закона, а други не? Представителят на Топлофикация София искаше да каже в интервюто каква е системата за плащане в Пловдив и Варна. Аз го спрях да говори за другите. По-добре те сами да говорят за себе си. Ето какво каза представител на дружеството, купило Топлофикация Варна. Господин Николов, как Топлофикация във Варна се справя с сметките на своите потребители? Какво плащат потребителите във Варна? Авансово плащане, нещо, което в бъдеще време ще потребят, или плащат това, което реално потребяват? Отговорът на този въпрос не е толкова прост. Бих искал да започна с това, че преди няколко години последователно въведохме и реализирахме така наречения търговски проект, който изцяло отвори дружеството към клиентите,
законопроект, с който въведохме политика на грижа към клиента и въведохме специална харта на клиента. В този контекст на въпроса, който ми го задавате, бих искал да споделя, че към днешна дата над 95% от клиентите на Варна плащат това, което потребяват, това, което е отчетено в края на месеца, обработено от фирмите за дялово разпределение или от Топлофикация Варна, т.е. Далки Варна към момента, т.е. клиентите заплащат това, което са потребили. Аз погледнах двете фактури, които сте ми изпратили на почтата на предаването и виждам, че там цифрите са съвсем нормални. Едната фактура е за 70 и няколко лева, а другата за 100 и няколко лева. Вероятно жилищата са с различна големина. Жилищата са с различна големина и двете фактури са средни извадки от двата типа разпределителни инсталации. В допълнение към вашия въпрос мога да споделя, че за месец декември сметките на варненци, които ползват услугата на централизираното топлоснабдяване, над 85% от тези сметки са с суми под 150 лева, което отчита и енергията за отопление и енергията за битово горещо водоснабдяване, а около 40% от тези сметки са наистина под 70 лева. Защо Столична община не контролира как спазват законите в Топлофикация София? Не е достатъчно всички да се крият зад една методика, порочна методика от 2008 година. Та нали се подложи на ревизия всичко отпреди и се откриха толкова много пороци в закони, наредби и практики. Защо Общинският съвет досега не е поискал промяна на статуквото, след като се вижда, че един закон и една методика имат пороци и от тях страдат хората и има протести? Господин Илиев, твърдя, че тази фактура е документ с невярно съдържание. Вие получавате вашата сметка на база прогнозно изчисление, т.е. топлинният счетоводител на база на предходния отоплителен сезон, изпълнявайки наредбата за топлоснабдяването, ви дава един отчет, който обаче е прогнозен на база на предходния. Тогава тук не трябва ли в този реквизит вместо количество да пише прогнозно количество? Това е юридически спор, който би трябвало да го водят юристи и икономисти. Истината е, че количеството, което е потребено по общ топломер, е реално количество, а разчетеното или разпределеното количество от топлинния счетоводител е на база на предходен сезон. Да, но сметката за фактура не идва при абонатната станция на най-долния етаж, тя идва поименно на всеки човек. И справедливо е всеки да плаща това, което реално е потребил. В този смисъл тази цифра в тази колонка за количество не е коректна. Това не е вярна цифра. И изравнителните сметки от миналата година доказват, че всички фактури от миналата година са документи с невярно съдържание, които са платени от потребителите. Напълно сте права, че потребителите трябва да плащат това, което са потребили и нито стотинка повече. Въпросът е обаче, че ако нямате ежемесечно отчитане, било то само отчет, това, което сега ще поискаме да се случи, или било то разпределено на база на технически средства, които се проверяват всеки месец, то тогава вие няма как да разберете какво количество са потребили. Или трябва топлинният счетоводител да идва всеки месец у вас, в дадено число, да речем в края на месеца, да влиза във всеки един апартамент и да ви засича уредите, или просто няма как това да се случи. Не искам да влизам в подробности дали закона за енергетиката има колизия с закона за счетоводството. Кой закон би трябвало да изпълнява дружеството? Това нека да го кажат юристите. Ние като принципал, знаете, вече възлагаме втора проверка на дружеството, за да се проверят тези сметки. Сега ще инициираме създаването на специална нарочна работна група, която да направи точно това, да отправи предложение към законодателя в допълнение на това, което вече е направено, така, защото този въпрос да се реши. Като краткосрочна мярка ние набелязахме нещо, което би могло да стане от следващия месец. Още стига да има добра воля от топлинните счетоводители и сме възложили на Топлофикация да ги извика на среща и да се променят договорите така, защото хората да имат право да правят дори и самостоятелно с един човек от етажната собственост разчет. Минава на 30 число домоуправителя със всеки собственик, отчитат си уредите, дават ги на топлинния счетоводител и ето е реалното разпределение. За коментар на ситуацията потърсих Красен Станчев от Института за пазарна икономика и преподавател в Софийския университет.
Господин Станчев, след като чухме какви мерки ще се вземат при конфликта между потребителите и Топлофикация София, а те са промяна в закона, промяна в наредбата, промяна в методиката, одит, сметна палата, мислите ли, че тези мерки ще решат конфликта между хората и Топлофикация София? Значи, това е нещо като яздене на мъртъв кон. Нали? В смисъл, непрекъснато се създават нови регулации, които не работят и след това се създават нови регулации. Според мен това не е никаква мярка. Онова, което трябва да се направи, според мен, е да се индивидуализират сметките, да се дадат права на потребителите да излезат от общите сметки или от общото потребление, което е в блоковете, да се приватизират доставките. Как се нарича всъщност проблемът, който е възникнал сега? На икономически език това се нарича проблема на гратисчиите. Тоест тогава, когато имате обща собственост или общи доставки, винаги се намират някакви хора, които се ползват от общото благо, но не го плащат. Единственият начин, измислен в историята на човечеството, е всичко това да се приватизира. Общото благо да стане частно благо. И какво ще се случи? Как ще реши, ако има сега приватизация и дойде едно дружество търговско, какво ще направи в тази ситуация, за да реши проблема? Значи то ще направи това, което е направено. Той ще се индивидуализират сметките, ще се направи ясен план и ще се дадат точни отчети за това, което се прави и хората ще плащат това, което потребяват. Другото нещо, което може да се очаква, е поведение близко на това, което е поведението на вече приватизираните топлофикации, да речем Казанлък, Варна, Пловдив. Какво правят? Те по-добре се държат в ситуацията ли? Те намират възможност за инвестиции, които идват от други източници. Тези източници ги има и за София, но основното, което те правят, е изграждане на така наречената когенерация. Тоест, покрай топлото произвеждат и електричество или обратното. Онова, което е тайна в целия процес е, че когенерацията се смята за зелена енергия и тя получава много висока субсидия, много висока цена, според правилата на ДКЕВР. И съответно Софийската топлофикация получава такава висока цена като зелена енергия, което означава, че всички потребители на електроенергия фактически плащат загубите не само, разбира се, на Софийската топлофикация, но на всички останали загуби в системата на енергетиката. Тоест, тогава, когато се стигне до приватизация, ще трябва да се направят някакви допълнителни действия. Едно от тези действия е да се изравнат всички субсидии до толкова, доколкото ги има. Те да бъдат също прозрачни. Следващото нещо, което предполагам ще настъпи, защото няма да останат държавни или общински топлофикации, вероятно ще трябва да се промени закона за етажната собственост, така че да е ясно кой за какво отговаря. В момента проблема се нарича липса на отговорност, защото вие имате колективен орган, Общинския съвет, който взима решението колективно и не се знае кой пие, кой плаща в крайна сметка. Време е експериментите с Топлофикация София да приключат, защото те са изцяло за сметка на потребителите и защото хората плащат въз основа на някаква хипотеза. И изравняването в края на сезона е хипотеза. Само парите на хората са реалност. И след като през последната година 4